нападките, които са в заявлението, което е пред вас. Аз няма да взимам страна и отношение за фактите, които са изложени вътре, дали са на какво почиват тия факти, но моето мнение или ако мога да си позволя така да дам съвет или препоръка, ако аз бих намерил вътре моето име някъде, бих намерил начин и бих защитил името си. Така че моята препоръка е, вътре има цитирани доста имена, нападките са доста, аз пак казвам, не съм юрист и тук не е място, в което ние трябва да кажем дали тези са основателни нападки или не са. Има си документи, но вътре има имената на доста хора, които са тук в залата и аз бих дал една препоръка да направят всичко възможно хората, които се чувстват засегнати вътре или са споменати като имена, да изчистят името си. Има спокойно, има нормални институции, в които може да се види каква е истината. Аз пак казвам, не знам каква е истината, но не е нормално периодично да постъпват тези документи в Общинския съвет и аз не знам какво бихме могли ние да направим повече от това, да се запознаем с евентуално с документите, но пак казвам, има правораздавателни органи, в които всеки би могъл да си потърси правата, но моето мнение е, че не би трябвало повече такъв материал да постъпва в Общински съвет и трябва да има реакция и от едната и от другата страна. Реакция чисто законно. Това е, колеги, което аз мога да кажа, моята гледна точка по случая. На мен е изключително неприятно да се занимавам с тези неща, има ги, разбира се, в обществения живот, но мястото е съвсем друго, в което може да се види истината на коя страна е. Благодаря ви. Колеги, преминаваме към първа точка от дневния ред. Тя е докладна записка с входящ номер C70 от 17.3. Докладната е господин Пламен Алексиев и тя е относно информация за дейността на Общинската администрация по изпълнение на наредба номер 1 за обществен ред на територията на община Радомир. Пред вас е докладната, разглеждана от постоянна комисия обществен ред, законност, местно самоуправление. Становище на комисията е положително. Колеги, имате думата, има думата вносител. Господин председател, дами и господа общински съветници, уважаеми колеги, информацията за дейността на Общинска администрация по изпълнение на наредба номер 1 съдържа в себе си осигуряване на обществения ред на територията на общината. Отразени са нарушенията, сигналите. Това, което трябва да се знае, че предстои